тима не успя да спечели срещу Спартак Варна, който от своя страна имаше териториално превъзходство в по-голяма част на двубоя, което не бе материализирано по никакъв начин. И така, приятелска прегръдка между Владимир Манчев и Димитър Димитров. Кой е по-доволен от двамата старши треньори, ще разберем след минути, когато Ясен Деянов ще събере най-интересните мнения след този двубой в последна среща от 20-я кръг на FBET Лига. Хебър и Спартак Варна завършиха при резултат 0-0.